Ето сега един нагледен пример, който показва психологически импулс в движението на курса, оттам и финансов такъв. Този пример примамва хората и ги кара да мислят за пропуснати ползи, в резултат на което действат инстинктивно, като са привлечени да купуват и се фащат на въдицата. Обаче институцията режисира всичко. И това не е просто ето така стока или конь да се дигне случайно цената му, ами това е абсолютно умишлено. Институцията подава лъжовни сигнали, обира ги парите, използвайки психологията и ги залага тях вече в действителното подкокоросване за дигане на цената и подманване на истинските купувачи. Ето сега, пример с патици. Кът. Ето сниме. Ето, привличаме първата патица. И това е. Всички други са заблудени. Нямат храна. Първата е късметлийка, защото в машиналното действие манипулация успява да излезе с печалба храна, а другите са загубили. Тоест, те са загубили разходи, които, например, може да си помислите като разходите, които е трябвало да платят, за да дойдат до това място.